Здравейте, казвам се Димитър Дилчев и имам удоволствието да водя, надявам се, поредица от разговори, които ще дискутираме проблемите на София и не само. Проблемите на живущите в този град, проблемите на гостите, на учениците, на децата, с идеята да намерим предложения, да намерим решения, защото убеден съм, всеки от нас иска да живее в по-красив, по-спокоен, по-чист, по-уреден и по-умен град. Сред нас са експерти, хора, които се занимават с проблеми, хора, които обичат да решават проблеми. И днес ще се опитаме, макар и за кратко, да хвърлим поглед върху някои теми, които са особено проблемни за столицата и така водят както до изнервяне, така и до силно желание от страна на нас да покажем възможни решения, защото, повярвайте, в повечето случаи се иска съвсем малко един тежък проблем да намери своето решение. Ще започнем с няколко теми, като за начало ще коментираме паркирането конкретно в центъра на София. Възможните решения, предложенията в връзка с това, което в последните дни се чува, като въвеждане на червена зона, увеличаване на цените на паркирането, на служебния абонамент, на винетките за живущи. Както и естествено в центъра така нашумялата тема за пешеходните зони. Вече част от улиците са пешеходни. Предстои така обсъждане на предложения за други части на центъра, в които улиците да останат само пешеходни. Нека да започнем с конкретен казус. Още повече, че това е нещо, което се случи преди повече от 2 години, ако не се лъжа. И към днешна дата сме наясно дали тази пешеходна зона е успешна, дали свърши своята работа, дали е полезна за живущите, дали е полезна за бизнеса, дали е полезна за столичани. Става въпрос за улица Съборна и бързам да дам думата на господин Капсъзов, който е представител на Спаси Съборна. Благодаря. Благодаря за дадената дума. Ще започна направо. Този проект е пълен провал. За пешеходна зона, която започва в булевард Витоша, преминава през съдебната палата, през централен ход на съдебната палата и ви казвам веднага защо. По цял ден там има коли, които са спряли на съдебната власт и на полицията, така че не е никаква пешеходна зона. Хора по платното не върват заради трамвая. Продължавайки натам, пешеходна зона, казваме, че трябваше да се направи един проект, който... Говорите за връзката между пешеходната Витошка Пешеходната Витошка и площад Света Неделя. Трябваше да бъде направен един проект, да бъде построен проект, който трябваше да бъдат изсечени всичките дървета. Направихме една подписка, спасихме дърветата. Имаше тоалетна, която беше сложена на ъгъла на хотел Балкан и до Света Неделя, която беше 4 на 4 на 4, един квадрат, който е в центъра на площада. И това успяхме да се пребориме с... да напишеме и да бъде спрян и да бъде променен проект. Успяхме да интегрираме тези дървета и да бъдат махнати соларните дървета. Една от големите недомислици, ще кажа, на този проект е фитнес център, който беше сложен пред хепи заведението на Стамболийски и на църквата Света Неделя, което тук имаме най-големия наш гимнастик, който може да каже и дали изобщо има место на спортни съоръжения там. Оттам продължаваме да говорим, че този площад беше затворен, пак казвам, за да бъде направена някаква реконструкция и модернизация. Нищо не беше направено за тези 2 години, като казвам нищо, абсолютно нищо. Единството, което беше направено, беше забранен достъпа на определени коли да влизат вътре. Колите са на живущите и на работещите. Колите, които спират там, са на правителства, на дипломати, там е полицейски паркинг. Влизат си вътре всякакъв вид коли, даже през самия площад си минават полицейски коли. Но ако искаме да заредиме магазини, ако искаме да заредиме заведения, ако искаме да се прибереме до вкъщи, няма как да го направим. Те е забранен. Не виждам смисъл да бъде забранен.
Тоест, според вас, тази пешеходна зона в този вид води до повече проблеми, отколкото Води решава. само проблеми води. Ние оттам продължаваме надолу по самата съборна. Самата съборна, когато ни представиха проекта, нали, да ни кажат как ще сложат паркирането на колите, откъде ще върви пешеходния поток, къде ще минават колездачите, нали, на велоалеите, ние пратихме заедно с архитект Ники, нали, страхотен човек, изпратихме едно предложение, което беше съгласувано с Съюза на слепите, Съюза на инвалидите, съгласувахме го с живущите, съгласувахме го с работещите. Установихме, че същата позиция, която е сложена, ако беше преместена пешеходната зона да бъде от другата страна, щеше да върви, защото в момента всички пешеходци вървят по сянката. Лятно време никой не върви по слънцето. Плюс това магазинчетата и тези неща, които обслужват хората, са от дясната страна, а те всичко е сложено от лявата. Нямаме чуваемост, за съжаление. Оттам продължаваме, няма нито едно инвалидно место. Има едно инвалидно место на улицата на Лабин. Единствено за целия периметър и за целия площад Цветанов. Оттам продължаваме, че няма нито един подход за инвалиди. Направен, въпреки нашето предложение. Няма тази, не знам как се казва, линия жълта, която слепите с бастунчетата ходят, защото примерно по проектите архитектурните трябва да е на определено разстояние. Само, че тук дърветата са посадени по такъв начин, че тя трябва да мине през тях. Това означава, че тя не отговаря. Ние го съгласувахме и го изпратихме. Никаква чуваемост. Там продължаваме свързването с Съборна пред Българска народна банка и пред Министерството на туризма. По цял ден камионите на Българска народна банка, заедно с колите и полицейските коли си стоят на тези жълти павета, както и Министерството на туризма стоят автомобилите. Пешеходците си преминават отстрани по тротуарите, защото са огромни тротуарите. Нали, за да могат да се включат в градината. Нямаме нищо против да има пешеходни зони. Нямаме нищо против да има неща, които трябва да работят и да са съгласувани с нас. Ако се направи всичко и се нормализира така, че зареждането на магазините примерно да бъде от 8 до 11 часа, да могат да влизат хората. Това дали го има като конкретни предложения описани? Има го, писали сме 50 предложения. Най-големият проблем е, че имаме разрешение издадено от Столична община, от Общинския съвет, да зареждаме магазините от 12 вечерта до 5 сутринта. Ако ми кажете кой работи в България нощна смяна вече, ние нямаме и заводи, нямаме фабрики, никой не работи. И ние трябва да накараме доставчиците нашите, които карат каквото и да било, да ги докараме да направят, да ние да зареждаме. Трябва да осигурим работна ръка, на която да плащаме допълнително. Просто това е невъзможно. Плюс това, ако искам да си кача мебелите, как да ги кача? Нали, съседите ще ги събудя или най-малкото ще ги притесна. Мисля, че трябва да има зони, има място за пешеходни зони в центъра. Искате нормално и добро регламентиране на обслужването и на работата, изобщо проектирането на тези пешеходни пространства. Абсолютно. Така че да отговарят на интересите и на бизнеса, и на живущите, и на столичани. Абсолютно. Това, което е много важно, не трябва в пешеходните зони да се карат колелета и не трябва да се карат тротинетки. Това е много важно нещо. Нали? Не трябва да се прави, защото в момента възможността да припомня, че велосипед и тротинетка е забранено да се кара по Витоша. Имате ли велосипед, там трябва да го бутат. Точно така, само че никой не ги спазва. Общинска полиция следят дали ние влизаме да си заредиме магазините, да не го обяват, но никой не гледа просеци, джипчи, продавачи на цветя и всичко останало, което цъфти сивата икономика на дребния, изяжда дребния бизнес. От цветарския магазин никой не си купува цветя, защото циганите продават цигани или роби, както и да е, продават цветята по 2 лева, вместо по 15 лева и така нататък. Но държавата или общината, мога да кажа, абдикира. Разбирам, че имате конкретно предложение как да изглежда пешеходна улица Съборна. Ние сме изпратили проект, има готов проект, даже мога да го представим тук с нашия архитект, който сме го предали и дали сме го, но никой не обърна абсолютно никакво внимание на него. Така че това е. Има место за всички в София и под слънцето също, но трябва да се съобразиме с живущите и работещите на даден регион, а не примерно с хората, които са в Люлин. Защото колегата, който от Люлин, той ще слезе веднъж в Съборна. А аз няма да се кача нито веднъж в Люлин.
Нали говоря, че трябва да сме съобразени с хората, които работят и живеят. И всеки като си направи местото превъзходно, цялата столица ще стане превъзходно. Нека не забравяме, че София е на всички. Темата предстои, особено с предложението за пешеходен шишман. Надявам се да имаме възможност и там да говорим с представители на живущите, на бизнеса, за да не се получи това, което се получи на Съборна. Моето мнение също е, че Съборна не е особено успешен пример за пешеходна улица, за разлика от Витошка, на която сигурно всички сме се разхождали. Това е чудесен пример, но с Съборна, за съжаление, това не се получи. София и България са си на нас, българите, независимо дали сме софиянци или не. Всеки има право да дойде тук в тази столица, да живее, да намери место, къде да паркира, какво да си купи, къде да яде. Това си е негова работа, дали си купи. Въпросът обаче, че ние трябва да се съобразяваме с хората, които битуват там. Хората, които целият живот минават там. И те са строго определени изисквания, защото при нас проблемите не са проблемите в Люлин. Пак казвам, ние не трябва да се бъркаме в проблемите на Люлин. Ние може да им помогнем на тях да си ги разрешат, ако те поискат. Но да ги направим така, че да са удобни и за нас и за тях. А те ако си направят едно прекрасно место за живеене, и ние ще го ползваме. Това е моето по този въпрос. Паркирането, мисля, виждате всички, проблем не само на центъра, той е проблем и на цяла София. Проблем най-вероятно в Люлин, проблем в Младост, проблем във всеки един квартал. В тази връзка аз искам да попитам и Филосимов, как виждате вие решение на паркирането в София? Не може да стане от днес за утре, но какви според вас трябва да са стъпките, които могат да се направят нещо? Столична общината, Общинския съвет, да се тръгне в правилна посока. Да, благодаря за думата. Да, не е никак лесно, доста е сложно. Това са сложни и комплексни проекти. Частично в София и в България, разбира се, изградени, но трябва още много работа в тази насока. Има изготвени, съществуват, няма нужда да откриваме топлата вода. Има готови програми, готови прекрасни примери в цяла Европа. За това как се решават столиците проблемите с паркирането? Ще го дам само генерално, как се решава, пък после е строго индивидуално. Дайте пример, който ви направи впечатление. Например, в Мадрид, да кажем, има и други столици. Белград също е добър пример, но Мадрид, например, там голямото предимство и това подкрепа, което каза господин Капсъзов, там е изцяло децентрализирана е общината. Тоест не зависи, има си общ парламент, обща столична структура, обаче тя е децентрализирана и всяка община, всеки район си има бюджет и може да решава културни въпроси, спортни въпроси. Това е също дискутирана тема в София и 24-те района за техната децентрализация. Да, но не знам докъде. Да. Иначе там има. Всичко в Мадрид е решено по един доста интересен начин. Да се върнем конкретно към паркирането. Паркирането има избран, те са следвали процеса на ПТС-а, така да го наречем. Като ще го кажа на английски, после на български. Sort, Set in Order, Shine, Standardize, Sustain. Те са избрали някакъв проект, някаква идея, тя е доразвита. Оформяне. Питам така просто. Имат ли синя зона? Имат. Не е синя точно, но имат синя зона. Равностойна на нашата. Доста скъпа е. Тя е доста ограничена във времето. И там е регулирано, например, товаро-разтоварните работи на магазини, доставки. Това нещо е регулирано и си има специални разрешения, които няма нужда да. Нали... Тази връзка, вие виждате ли смисъл в увеличаване на цената на паркирането в София, въвеждане на червена зона и отваряме една скоба в нашата наредба също добре са разписани възможности за паркиране, за товарни дейности, но наредбата ни отпраща към работата на районните кметове и за съжаление към днешна дата няма нито едно такова реализирано място, но съм длъжен да подчертая, наредбата го позволява. Защо не? Нека да я има, трябва да е по-съкратена. Аз казах, преди малко споменах и Белград, там има червена зона, която е 30 минути. Тоест, вие виждате смисъл в ограничаване. Защо не? Но имайте предвид, че това трябва да се седне и да се разговаря, да се види. Това трябва да се... Защо не? Аз не съм противник да бъде дигната цената на червена зона, примерно в София.
въвеждането на червена зона и дигането на цените на сини на зелена, както се предлага в някои доклади на скоро. Според вас това доколко ще реши проблема? Трудно да се каже, защото както виждате, синята зона се разшири, зелената също увеличиха цените, увеличиха и времето, времетраенето през седмицата, включително в събота, в неделя. Цените не са увеличавани. Извиняйте, времетраенето тогава. Както виждате, не може да се спре в София. Центъра трудно се спира. Това означава, че са много колите или означава, че... Пренаселени сме, много коли, има определено, няма капацитет столицата. Според мен не е проектирана, не е замислена за толкова много коли в столицата. Разбирам, че това е тема, която ще иска по-широко. Доста по-широко и доста анализи трябва. Едва ли някой ще иска да му се вдигат цените, но противно на тази логика много хора и живущи наистина стоят на вдигане цените на зоната, за да могат да отвоюват собствените си квартали. Или да се включи в това, в част от умния град и видеонаблюдение. В момента, в който влезем в София, взима ти се номера на колата и просто си плащаш, както е в други държави в Северна Европа. Има ли място за подземни паркинги в центъра на София? Въпросът ми и към вас и към архитект Ники Петков. Мисля, че има, но къде са точно и конкретно, ако може архитекта ни помогне, ще е по-добре. Със сигурност. Тук говоря чисто градоустройство. Има ли смисъл да вкарваме трафик в центъра на София? Трафик да вкарваме в центъра на София. Положение, че направите... Той трябва да е изолиран. В смисъл, трябва този трафик да се изолира по една тангента, около идеалния център и да се осигури на тази тангента спирането. Паркове. Конкретни места. Виждате ли са такива паркинги и такава тангента в нашия център? Много малко са места. Голям градски ринг, как се представяте? Трябва да са по-големия градски ринг. По-малкият градски ринг почти няма места, защото този град е много стар. Минува през ред епохи, имаме много подземна инфраструктура, която нейното изместване ще струва безумни пари и средства на община. Вариантът е на големия градски ринг да има много места, които има къде да се осигурят. На малкия градски ринг къде има място? На Борисовата градина отдолу. Там е свободно. На малкия градски ринг. Да знаете, че има предложение за подземен паркинг пред стадион Василевски. В градинката, да. Имаше предложение за подземен паркинг между площад Македония и Руски паметник. Също възможност за изграждане. Също и отдолу. Знаете, че възможност имаше и за подземен паркинг под Витошка, пешеходната част, което също, за съжаление, не се реализира. Въпросът ми има ли смисъл да търсим места в центъра за подземни паркинги или да избягаме от тази територия? Трябва да избягаме от тази територия, защото ние претоварваме. Ние вкараме ли трафика, ние претоварваме територията. Местата в центъра трябва да се направи анализ на средата колко хора живеят там и за тях да се подсигури нещо. Отделно всички приходящи, които имат бизнес, който изисква обслужване, да им се гарантира някакъв процент обслужване. Но всички посетители на центъра, които не им се налага абсолютно да влизат и да паркират там. По ред причини, било, те са инвалиди, имат багаж и така нататък. Тези хора трябва да бъдат спирани в една тънка. Кой според вас трябва да поеме ангажимент и отговорност да извърши анализи, както за цените на зоната, така и за изграждането на паркинг? Чия работа е това? Първо, Столична община има изтекал план за управление на транспорта в града. Анализ на генерален план на движение. Да. Той се базира на анализ колко коли влизат, какво натоварване има, колко живущи, какъв бизнес има, каква осигуреност градски транспорт има. И в този план също така могат да се залегнат местата, които са свободни от инфраструктура. Защото много от местата, които казахте за подземни паркинги на малкия градски ринг, те са една плетеница от едни инсталации, които това нещо да се премести, да се структурира, ще струва толкова много средства и време, че ще блокира града ни. Този анализ трябва да се изготви първо от Столична община да се възложи и да е коректен, защото примера с съборна пешеходна показва, че понякога... И анализите са грешни и се нагаждат. Очаквате по-активна работа Столична община и Столична общински съвет, конкретно по тези теми?
Да, и Видеонаблюдението. видеонаблюдението, освен Бояч. това, друго нещо, което би могло да се използва, имате предвид, че мобилните оператори също могат да... Този анализ, за който говори архитекта, има и мобилните оператори могат да дадат трафика, движението на хора в цялата столица. Къде влизат? В пикови часове. Някого. Това е Да, правилно, също- това е правилно, те могат да видят и кой се движи с кола, с... Да. Да, това Да, също е също- част от анализа, който мога да Това има направим. нещо, Столична община въведе нискоемисионните зони при няколко години. Монтираха камери, камерите четат номера. Тази статистика е налична. Никой не я Абсолютно. И обработва, не обработва. анализира и Но, систематизира. за съжаление, Първите стикера- три стъпки на мадридската стратегия. Примерно, да. Така е. Събираш, анализираш, подреждаш и След вече това- решението е много лесно, то се Да. вижда. Точно така. Тоест това е вече така пряко желание Столична община и Общинския съвет да се захване по-сериозно с коректното анализиране на всички тези данни и чак тогава да се пристъпва към предложения както за увеличаване на зоната, така и за строежи на паркинги в една програма за години напред. И реализиране на пешеходни зони. За да има една пешеходна зона, да е истинска, жива, ти трябва да създадеш условията на хората, които е бизнесът, там и живущите, удобството, така че тази зона да стане жива, а не да блокираш града с нея и трафика. Искам така от проблемите в паркирането към центъра да се преместим към един по-крайен квартал. Смея да твърдя така, понякога с противоречив имидж, без да ми се сърдят Ради и Надежда от Люлин. Виждам, че и там проблемите с паркирането, макар и в по-различно естество, също тежат на живущите в квартала. Всички знаят, че в Люлин към днешна дата няма платена зона. Как се справяте вие с проблемите с паркирането? Как се справяте изобщо с трафика в този квартал, който знаем на времето е проектиран по един начин с габарити на улици, последствие обаче с реституция, с устройствени процедури поникват много нови строежи. Това не може да не доведе до така по-интензивно движение. Знаете и така единственият тунел, който също изключително популярен за връзка на Люлин с София. Как виждате вие там решение на вашите проблеми? В Люлин проблемите са много, но този, за който днес ще говорим, е, че последните години се направиха много неща около Люлин. Това е магистрала Струма, булевард Сливница и Европа, от тангентата. Много хора, особено след COVID, да се изнесоха извън София, да живеят в западна и югозападна част. Това няма нищо лошо, но в Люлин не се случи нищо. Люлин към центъра има тунела, който е крайно недостатъчен. Беше ремонтиран. Да, и булевард Сливница, който също е крайно недостатъчен, с нерегулирани светофари са и двете изходни точки на Люлин, а всъщност от 3 точки се влива огромна част от хората, които живеят в тая част на извън София, запад и югозапад, и се вливат в Люлин. В Люлин нищо не се е случило. Много от тези хора искат да ползват и метрото и го ползват, но аз смея да твърда, че в Люлин от 3 спирки няма нито едно парко място, което да е специално за хората на метрото. Тези места, които са, значи на метростанция Сливница няма въобще нито едно. Паркинг не е изграден все още. Да, под метростанция Сливница има паркинг, който седи от години занемарен, до никъде не е направено това. На метростанция Люлин в локалните има крайно малко места, които са заети постоянно от самите живущи, и на метростанция Западен парк има едно много малко локално, което пак е денонощно заето от живущи. Всеки ден Люлин страдаме, и аз съм сравнително близко до метростанцията. Пред нашия блок е плътно с хора, които спират за метрото. Ние не можем да им се сърдиме, но в Люлин не се случва нищо. Булевард Царица Йоана също чака проект, който от магазин Била до кръговото, което е под полувръстното, също нищо не се случва. Има го проекта, готов е, нищо не се случва и там. Там е денонощно задръстване, и понеже за да ни е по-хубаво, готино да го кажем, всеки, който отвори магазин, му слагат светофар. Така от
от билата, която има светофар на билата. След това има главния светофар, който е страшно претоварен и след това има още 3 светофара. В разстояние може би на колко? 300-500 метра. Не, няма 500 метра. Имаме 5 светофара, които не знам кой и защо, но те не са регулирани. Ходили сме с Камена от Фондация за София в общината, говорихме, абсолютно никакъв ефект. Ние имаме 5 светофара за 200 метра. Денонощно е задръстването. Дори в 3 посред нощ да отидете, не е задръствено, не има коли, които чакат на светофарите. Другия вече посока запад имаме една разнебитена уличка, която много хубаво вързаха кръговото, което се изсипва магистрала Струма, бившата Люлин, и околовръстното, и ни вързаха в Люлин. Това е чудесно, само че те я вързаха с една малка криволичеща уличка, която, няма да ми повярвате, върху нея искат да построят блок. Говорите за коя уличка? Нека тя да разкаже, тя е по-запозната. Булевард Доктор Петър Дертлиев. И Това е от малко кръговото- толкова връсно на Люлина това. От кръговото, Да, което така си. прави една чупка остров Рязка, ляво. да, покрай, да. Малко Или идеята кръгово. този булевар да продължи надолу чак до тунела. По принцип не е Добре. точно така идеята. Точно там, където е рейския завой, трябва да има Продължи една направо. естакада, да продължи направо и да излезе чак долу на На тунела. тунела, точно. Да, но това да си остане като връзка с Люлин, малкият завой, малък е, защото ъгъла е почти Остричето, прав, да. да. Е така, защото не успяха да отчуждат парцелите, за да може да бъде полегат или по друг начин да се включи в Дертлиев. Трябваше да се включи след колелото, извинявам се, на трамвай 8. Да. Той в момента е преди и няма как да го компенсират и за това е такъв завоя. Разбиват се постоянно там, нали, защото карат с Разбира висока се, личи да. се. Да, постоянно се сменят пластмасовите мантинели и заграждения. И самия булевард, в частта му, която е от влизането в началото на Люлин до края на 5-ти микрорайон, където върви 8-цата трамвая, която в момента не върви, нали? Трябва да бъде реконструиран, което чакаме вече 8 година. Нито релсите са пипани, нито асфалта. Трасето е в отвратително състояние. Значи, то отвратително е, меко казана думата за там. Постоянно хора виждаш, дерайлира последните няколко месеци, сигурно 8-цата над 6 пъти на самия завой да се включи в колелото си, ухото, за да може да обърне. И още не е дори направен проект на хартия, визуализиран, да видим, нали, че този булевард ще стане булевард. Да се върнем според теб на мерките, които могат най-бързо да се приложат. за да В се Люлин усети има разлика. доста общински терени, които са големи по площ, позволяват изграждането както на наземни, така и на подземни паркинги. Отсечката, която той визира след големия светофар на Била към периферията, към околовръстното, дори има изграден подземен паркинг отдолу. Но той не се ползва, а сега ще го съсипят, нали, за да изградат метрото. Но отдолу има за 350 автомобила подземен паркинг от Искате да 88 година. кажете продължението на метрото направо. Да, който трябва да излезне към околовръстното. Да. Добре, Но в има този места. проект и мисля, че е предвиден буферен паркинг на последната Той ще е станция на наземен, метрото. няма да бъде подземен. Той ще е само наземен, както са останалите, които той цитира на Защото метростанция там един Люлин и на голям метро. паркинг би решил голяма част от проблемите на всички. Дори които да е идват в няколко София. етажен, дори да е умен паркинг, който е с тези, които гледаме с платформите една върху друга, нали, да бъдат, за да се спести място, време, усилия. Това са неща. Но ние не сме озрели за тази технология. Подземен ви казвам от сега, че няма да има там. За съжаление. Аз нали. мисля, че не е късно. И всеки момент ще затворят, между другото, булевард Царица Йоана, точно заради метрото. Всеки момент. И не искате да знаете какво ще стане в Люлин. Ако бяха затворили и Орион, ето така изведнъж разбираме в последния момент. Комуникацията с Столична община и Люлин е 0. Даже е под 0. Ние разбираме от Не с публикация. хората на Люлин, а дори с кмета на Люлин няма администрацията, комуникация. с разбирате. Столична община. Ние разбираме от публикация на страница, която показва трамвайния транспорт в София, че ни затварят Орион при То Сливница. отпадна. в крайна сметка. Да, защото ние Фирмата бяхме се готови отказа. дори ние да го затворим преди да дойдат багерите, нали? И тунела щяхме да затворим и да видим откъде ще ходят тези хора, нали? Да излязат и да влязат към околовръстното и към центъра. Защото то нетърпимо е. Непрекъснато се паркира пред и в училищните дворове вече, на училищата.
са ги завзели и са ги направили паркинги живущите. Всяка градинка, която може да се качи кола, също е паркинг. Буквално са до люлките, до парзалките. Това е ежедневен проблем. Хиляди пъти сме сигнализирали всички отговорни и контролиращи Както институции. виждате и там проблемите са. Минават, Подобно. обяват ги, пишат фишове, Да. каквото там си пишат и продължават по пътя си. Може Но би- няма решение да се сложат колчета. Може би По е новия добре да тротуар, помислите който и още за е в платена гаранция. зона в Люлин. Няколко човека с джипове разбиха тротуара. Сега общината дига ръце и казва ми, строителя отказва гаранцията, защото са се качвали 3 тони МПС по-горе. Нормално е да я откажат тази гаранция. Няма работа там. Там е за пешеходци тротуара, не е за коли. То е изчислено да не бъде разбито. То дори да се направи платена зона, това означава, че просто те ще почнат да спират още повече в градинките, защото в градинката няма Да, платена те ще зона. търсят алтернатива, в която ще могат и буквално на балконите си да спрат, гарантирам ви, рампи ще си направят да си качват колите там. Скромния си опит, Гарантирано. който показва, че там, където има платена зона и контролирана, и спирането по градинките и другите места е в пъти по-малко. Така, Трябва да има, Това е решение, и- трябва да има това е- наказателен паркинг да се Не изгради. подценявайте Люлин, нали? Казвам го от тази Това е. гледна. Много са изобретателни живущите в този район. Вие казвате, нали, Повярвайте че ми, когато има воля, ни се може води да се лоша въведе, слава и може да се страшна. въведе ред. Не всички сме хора Но в Люлин сме много и се единни. съобразяваме малко или много с... Разбираме и ние се съобразяваме с хората, които пък идват в Люлин и искат да си В закупят тази имота връзка аз там, искам да. да се обърна и към Косо Стойчев. Какво решение виждате на този казус с хората, които идват от местата около София с автомобил, защото те са на работа или защото учат в столицата? Защото Люлин не е изключение. Подобен е случай в Младост, подобни са случаите и в Надежда. Много хора знаем от общините около София, люди работят тук. Виждате този казус изобщо с достъпа, с недовършеното околовръстно, ще стигнем до така един злополучен светофар. Това, което се случва е, че ние вече виждаме само върха на айсберга. Столицата хвърля огромна агломерационна сянка около себе си. Тя стана най-големия град в нашата страна. И следващия ранг сайз град по размер Пловдив е вече над 4 пъти по-нисък като функции. Нормално е тя да изсмуква абсолютно всичко, което е от нейния югозапад, на който е естествен център. Даже нашите студенти, които живеят в София област, им се налага за лошата организация на транспорта и условията на живот да ползват общежитие в София. Тоест, би трябвало най-главният индикатор в този процес ще да бъде всички деца, които живеят в рамките на градове, всеки ден да се прибират в собствените си населени места всяка вечер до такава ниво на организация. Ние обаче не се намираме в това състояние. Вече трудовите пътувания идват от Кюстендил, Бобов дол, Дупница, цяла Пернишка област, цяла Пазарджишка област и прочее. Тоест 300-400 хиляди автомобила сутринта се опитват да влязат в града и вечерта да излязат. Една част от тях искат да останат през нощта, което регистрира тези проблеми с паркирането във всички квартали на столицата. И едновременно с това, към 2025 година, ние не говорим вече за второ ниво на околовръстно шосе, което трябваше да бъде на около 10-15 км от сегашните устройствени граници на София. Тоест, сегашното ни околовръстно шосе е около 85 км. Трябваше да говорим за кръг, който е 140 км кръг около столицата, за да включи устройствено да включи сателитните населени места. Давам пример с най-главното шосе. Цариградско шосе започва в автомагистрала Тракия след детелината при изхода за Елимпилин. Следващата детелина е Чара при Бакарел. Вие имате една зона от 20 км, която практически няма вход изход. Тя е тунел. Трябва да се го представите като един тунел. Т.е. всички малки населени места, всички селища, вилни зони, всичко е не свързано с столицата. Това означава, че те са неизползваеми. Това пространство е като изключено. И това изключване може да го проследите в абсолютно всички посоки. И когато го видите този елемент, цялото население се опитва да живее във вътрешната страна на околовръстното шосе на София, да закупи апартамент, гараж, парко място, да паркира, където е забранено. Как да спрем този трафик автомобилен, да го оставим на границите на София? Първият има два аспекта. Утре дават прогноза дъжд. Ако някой води
болния си родител или детето си на болница в София, тъй като най-хубавите болници и най-силните здравни заведения в страната са тук, никаква земна и извънземна сила не може да накара това семейство да си остави колата някъде в началото на София и да пътува с какъвто и да било обществен транспорт до болницата. Това е нереалистично. Следователно трябва да работим с онази група от хора, които действат с трудовите пътувания. Онези, които обаче работят с трудови пътувания, ако те носят някакви материали, ако те носят някакви инструменти, те няма да остават. Да вързи крачка назад, макар и пожелателно. Защо трябва да идваш от съседния град с кола, ако имаш добра връзка с БДЖ? Напълно съм съгласен, че ако български държавни железници имат добри зони, тук в изказванията аз чух проблеми с зоните за смяна на видовите транспорт. Тоест, идвам с автомобил, оставям на ряден буферен паркинг, добре съм свързан с метрото. Пристигам с влак, добре съм свързан с метрото. Пристигам с друг вид транспорт, добре съм свързан с друг вид обществен транспорт. Тоест, главен приоритет на столицата трябва да станат тези зони за смяна на видовете транспорт. Не мога да си оставя колата където и да било и просто да тръгна, за да загубя часове. Ние трябва да планираме времето реалистично на хората. Главната цел на инфраструктурата е да спести моето време. Тя трябва да ми помага. В момента сегашната инфраструктура, тя не ми помага, тя ми пречи. И поради тази причина, за да спестя единствения фактор, върху който не мога да влияе в моя живот, това е собственото им време, аз оставам върху четирите си колела. Всъщност, за да променим поведението на хората, трябва да предложим решения, които ги карат да се насочат към зоните за смяна на видовете транспорт. Главната причина Люлин да пострада толкова много беше много проста. Географското разположение на Софийското поле между двете планини Люлин и Витоша е така, че просто магистралите идват там. Тя е единствената географска зона, удобна за свръзка. Да, обаче, околовръстното шосе, наливате този трафик в него, но входящата инфраструктура на града не отговаря на никакви условия за приемането на този трафик и получавате така наречената на английски език bottleneck infrastructure, т.е. инфраструктура с гърло на бутилка, където се образуват тези грамадни, огромни, неприемливи за никой етапи. Никой не желая да живее в тази среда. Не само тези, които живеят в града, но и онези, които идват в София, страдат не по-малко. Тоест, трябва да се започне да се предлагат решения. Хората трябва да имат алтернатива или да идват с друг обществен транспорт, или да има къде да оставят автомобилите си. Но това може да се случи само когато София е предварително освободена. Тоест, аз трябва да имам една перспектива, ако пристигам от Перник, от Батановци или от Дупница, че когато оставя колата, след 15-20 минути съм на адреса, който ми интересува. Ако разстоянието е по-голямо във времето и в пространството, аз ще предпочита да остана в автомобила си. Тоест, това е едно решение, което е много близко до... Добре планирани и разработени буферни паркинги към метростанцията, бъдещата метростанция. Много големи, много ефективни. В Левски са заложени също. Много големи, много ефективни. И не пропускам да подчертая. Има хора, които живеят около Люлин, около Надежда, казахте отзад, които са Мрамор, Требич, така нататък. Те, ако им се предлага да водиш транспорт до метростанции, те няма да задръстват столицата с автомобилите и да слизат в метрото. То има, но явно не харесва. Явно не е достатъчно ефективен, защото не го ползват и большинството хора ползват автомобили. За съжаление така. И има и друго. Значи плащаш един път билетче на транспорта, който идва, след това плащаш билетче за метрото и то като теглиш чертата, ако сте 4 човека от Мрамор, вас ви излиза безкрайно скъпо. Да, съм съгласен с това. Билетчето, знаете, в София от няколко години вече е 30-минутно. Т.е. в рамките на 30 минути може да се возите на толкова превозни средства, колкото се качите. Има варианти за 60-минутен билет. И така искам да напомня, че както и да пътувате в София с безконтактна карта и да плащате, в крайна ден ще ви бъдат таксувани не повече от 4 лева. Така че нека да сме наясно, към днешна дата транспорта в София е един от най-активните в Европа. По-ефтин, само безплатни, там където все още го има. Отделен е въпроса в този трафик, в тези автомобили, в тази инфраструктура, колко ефективен и успешен и полезен може да ни бъде градския транспорт, изключвам метрото, който безспорно трупа все повече и повече пътници. Но в тази връзка аз виждам, че ние вървим към едни решения за строеж на паркинги там, където това е възможно.
и в кварталите, и в местата около входните места на София. Има ли така възможност, има ли според вас, ще сработи ли варианта с публично-частно партньорство? Сме ли длъжни да го пробваме това нещо като община? Например, давате за примерно на моловете, част от паркингите да се ползват през нощта за душите, които Не, са давам заплащани. пример с публично-частно партньорство, казано простичко, общината да ви осигури терена, а вие като частник да изградите паркинга и за 30 години да го стопанисвате, ползвате и те печелите от него. Има ли място за този вариант? За мен това е начинът да се случат нещата, за да натоварим Столична община с... И общинския бюджет да се товари. Транспорт да се... За паркинги питахте, нали, къде може да има. Отдолу под градинката на НДК. Казвате, нали, да не вкараме колите вътре. Ние не ги вкараме, защото тунела директно влизат и цялата от тунела директно ще влиза в този паркинг. Плюс това там е една разработена територия, в която няма археологични находки и така. Няма исторически артефакти, където все спокойно може да се направи. И мисля, че това е едното от местата, което трябва да се помисли точно за такъв паркинг. Също нещо предложихме, когато бяха направили и така наречения проект за площад Света неделя, отдолу да бъде направен един подземен паркинг, който да се влиза от Булбанк успоредно до метрото, където се влиза от едната страна. За паркинга, който съществува, който ползва и сега хотела, въпреки че и на него не съм осигурили паркоместа, и отдолу да се мине и да се направи един страхотен паркинг може да има. Ако излезат артефакти, пък да се направи едно ларго, което да привика все повече и повече туристи, за да може и стандарта ни да се поправи. Не като станат юли, август месец, София да е празна, защото всичките туристи се отидат в Милано. Представям си какъв, за съжаление, хаос и неудобство би предизвикал строежа на такъв един паркинг в центъра на София. В тази връзка искам да се обърна и към Краси Пъргов. Аз само да допълня в Милано за 5 години направих уникален паркинг под Дуомо. Не предизвика абсолютно никакви сътресения. Може би е добре да почерпим италиански опит, защото мисля, че е задължително. Не се случва. Мисля, че е задължително. Да. Но да се обърнем и към този момент с строителството в София, по-точно с камионите, които за съжаление цапат и без това задръстените ни артерии. Това в момента особено актуално в южните квартали, където виждате, че почти цялото строителство от Малинова долина, от Манастирска ливада и Кръстова вада се източва по силно случай. Вижте, така е. Има нормативни актове, но няма контрол. Както няма контрол при паркирането, така няма контрол и при товарните автомобили. Виждаме всички товарните автомобили как се движат, открити отгоре, претоварени, излизат непочистени от строежите. Кой не се свърши работа? Бетоновозите, ще ви кажа, бетоновозите изсипват, когато си изсипват бетона на обекта, после си го измиват където и да е, и изхвърлят едни бетони, които засъкват и стават буци бетон. Просто е така. Кой трябва да го направи? Общината трябва да го направи. Общината има, като говорим за града, общината трябва да го направи. В функцията си на контролираща. Тъй като, както знаем, инфраструктурата е общинска и републиканска, но като говорим за града, общината би трябвало да си направи такъв контролен орган, който да контролира тези процеси. И от нашето сдружение... Говорите за контрол като този на камионите на Роби Уилямс. Това е една тема, дето с малко по-късно ще обърна внимание на нея, но ние от нашето сдружение сме дали предложение още преди доста години. Сега днес чух, че премиера говори за това наше предложение за един контролен орган, където да не се размиват отговорностите между институциите, когато се извършва контрол. Но това става дума един контролен орган за цялата държава, но тук може също този единен контролен орган да прилага контрол и точно на тези камиони, тъй като
камионите, които влизат в центъра, те би трябвало да плащат такси специални, като извънгабаритните камиони, както плащат по републиканската пътна мрежа. Би трябвало да се санкционират те, които са претоварени, защото те рушат инфраструктурата. Но реално в града такъв контрол няма. Контролът е извършен от автомобилна администрация. Сами видяхте какво направиха с Уилямс. И този контрол е тотално рекетьорска структура от години. Всички го знаеме, но трябваше английското посолство да се намеси, за да го видим. Необходима е реформа. Специално за транспорта е необходима реформа. Има действащи нормативни актове, които си затварят очите и общината, и държавата. Ще ви дам пример с таксиметровите автомобили. Таксиметровите автомобили от 22 година всичките трябва да са с таксиметрови апарати с оценено съответствие. Какво ще рече това? Всички търговски обекти имат касови апарати по наредба 18, които са свързани с НАП. Таксиметровия бизнес е единственият бизнес в държавата, който техните апарати са с фискална памет все още и не са свързани с НАП. И от 22 година, между 2020 година и 2022 Имате съмнение в работата на таксиметровите апарати? Не, имам съмнение в работата на общината и на държавата. А таксиметровите фирми работят така, както им позволява. Общината издава разрешителни в разрез на закона. Закона казва, че апаратът трябва да е с оценено съответствие. Това означава ли, че не трябва да се чувстваме спокойни, като си повикаме такси и чакаме да ни представят сметката? И вижте сами, не ви представят фискален бон. Апаратът е с фискална памет. И е незаконен, защото закона казва, че трябва да бъде с оценено съответствие. Такъв какъвто е в цяла Европа, заложен във всички държави. 2 години между 2020 година и 2022 година този бранш имаше време да си смени апаратите. Министърът на транспорта излезе и каза, че не се спазва. Ами кой да го направи? Ти имаш контролен орган, който рекетира Роби Уилямс, а не вижда такситите. Общината е институцията, която издава разрешителните на тия таксита, вижда таксиметровите апарати, че са такива и им издават разрешителни. За фискалните апарати по наредба 18 на Министерството на финансите. Тя не е нито на транспорта, нито на общината. Да, така е, но такситата трябва да се оборудват с такива апарати с оценено съответствие, които са с криптирана връзка, да бъдат свързани с фискални принтери, които да са по наредба 18. Нали, отговорността се размива между общината и държавата. Това е цялата работа. И този единен контролен орган, за който се говори, ако е единен, тогава действително ще даде резултати и ще могат да се решат тия проблеми. Не мога да си затваряме очите за реално написани правила в нормативни актове и общината и държавата да си затваря очите. Когато почнем да спазваме правилата, тогава ще има резултати при паркирането и при такситата и при Роби Уилямс. Имаме ли статистика колко таксиметрови автомобили има в страната? Това е другия въпрос. Задължение по закона за автомобилните превози на общината е Общинския съвет да определи броя на автомобилите за всяка община в държавата. Все още в София ние не знаем колко е броя на автомобилите за София, които са определени от Общинския съвет. Знаеме максималната и минимална цена, но не знаеме броя. Знаеме в чужбина, примерно ще ви дам пример с Барселона. Барселона определила една бройка, която бройката е запълнена още преди много години. И там разрешителните се предават по наследство. И ако някой от твоите наследници няма желание да кара такси, тогава се продава и стойността на това разрешително на черно е над 100 000 евро. Тук имаме компании лизингови, които работят под формата на таксиметрови компании и колкото коли могат да продадат, толкова коли ще бъдат таксиметрови. Относно исках да кажа относно бетоновозите и камионите, които са претоварени в центъра на София, които влизат и не само в центъра на София, то е по булевард Климент Охридски, там където има бетонови възли. За да може да седи бетоновоз да се напълни с 10 кубика, трябва да минат 4 камиона или 6 камиона пълни с чакъл голями, които са
гондоли, трябва да влезат един цементовоз да дойде, който да разтовари. Този цементовоз, като разтовари, замърсява страшно много въздуха, защото знаете, че когато бетоновозът тръгне да издухва платната си отгоре, независимо, че има филтри на силозите, стават едни огромни облаци дим, които и вие ги виждате в Люлин, които сте до това. Плюс това, тези камиони, всичките в Люлин минават от този булевард, който казахте, или така нареченото малко околовръстно шосе. И тези бетоновози, всичките те са в разрез с нормативни акт да са под 35 тона, четириосните превозни средства да се движат в рамките на 32. 32. Да, 32 тона, извинявам се. Отново говорим Така. за Контрол. Контролът. Тези хора с тези тежкотоварни автомобили развалят цялата пътна структура. Те правят по-голямата част от задръстванията. Те цапат най-много нашата столица. Аз се опасявам, че темата за контрола е доста обширна тема за отделно предаване, за това как да бъде ефективен контрол, как да се сведат до минимум някакво. Вижте, ние каквито и да е нормативни документи да измислят всички страдаме. и в Народно събрание, и в Общинския съвет, ние не почнем ли да се научим, че правилата, които са написани, че трябва да се спазват, важат за всички, няма да постигнем никакъв Това е резултат. наистина много, много дълга тема. Още повече, че когато говорим за нарушения от този тип, спадаме и в темата за пътната безопасност, за това, че всички тези претоварени превозни средства означава, че те не са съобразени техните спирачки с този тонаж. Вижте, много скоро, че те са опасни на пътя. Те върват между колите, между нас, между градските. така е, но много скоро направиха една промяна в Закона за движение по пътищата и в Закона за автомобилните превози за принудителни мерки на товарни автомобили, които надвишават максимално допустимата маса от завода-производител. И това е, може би, от последните промени, където сега минаха. Дано да даде резултат това нещо. Да се работи отново при сериозен контрол. Точно така, защото това е равносилно на пияните водачи. Точно не може така. ти да спреш един камион, който е претоварен с 20 тона, да му напишеш един акт и да го пуснеш да се движи. Това все едно пишеш акт на пиян водач и го пуснеш да се движи. Абсолютно аналогично. Трябва да спре и тази принудителна мярка е за преустановяване на административните нарушения. Да спре там, ама ще да му бъде трудно да го претовари. Това е въпросът, да ти е трудно, за да не го правиш след това. Втори път. Изключително важна тема е пътната безопасност и искам да стигнем и до така един, макар и изолиран случай, но емблематичен за София. Ще се обърна към Камена Георгиева за един, може би единствен светофар на околовръстното шосе в София. До кога това лично според мен безумие ще бъде там в този вид? Благодаря за думата и за поканата. Ами, аз бих си позволила да ви поправя, това доскоро не беше изолиран случай, защото имаше подобни светофари по продължение на цялото околовръстно и все още съществуват. Да, в недовършената част. Да, в недовършената част все още съществуват. Не разширената част, да кажем. Става въпрос за светофар, който се намира на околовръстния път, близо до Кавичане, където, между другото, ако мога да се хвана за последното, което обсъдихте с тежкотоварните автомобили, няколко пъти е имало много сериозни происшествия с тежкотоварни автомобили, които дори там, казва се, известен за всички, понеже липсва мантинела на места, за да може да има пешеходната пътека и за да по някаква причина има излаз и вход, който ние като живеещи там не сме изисквали специално, но липсата на мантинела дава предпоставки и зимата имаше един подобен случай, в който камион беше излязъл от околовръстното. Сега, проблемът там е, че я има тази пешеходна пътека и от едната страна на околовръстното се намира Казичане, от другата страна се намира квартал Видните. Те са взаимно свързани двете населени места, съответно всеки ден там пресичат. Просто това решение, или подлез или надлез, както има на доста места изградени. То предполагам, че... Изглежда много просто. Да, при
при правилната мотивация предполагам, че решение би могло да бъде намерено, защото когато... Търси ли го някой в момента това решение? Столична община, единствено- АПИ, кой го търси? Търси го единствено кметство Казичене с подкрепата на район Панчарево. Никой друг не съдейства или не се случва нещо, което ние като жители да сме разбрали. Естествено, тук поставям скобата, че ако в момента нещо бави все още, ние не сме го разбрали. Защото това Кой трябва да си свърши работа? Колкото разбирам, АПИ имат едни идеи за подлез, Столична община, други за Те не надлез, или знаят, беше че обратното. съществува изобщо вариант за подлез. И предполагам, че са го отхвърлили, защото той е наполовина готов, но най-вероятно компрометиран. Сега въпросът е какво отнема. Решението за премахване беше издадено в септември на пешеходната пътека, септември 2021 година. И сега въпросът е, че който и да работи, нали, ако се го споменят отговорните институции, че казвам, че никой нищо не прави, нали, вече около 4 години мисля, че беше достатъчно време да бъде премахната и да бъде измислено решение, при положение, че малко по-надолу, в посока младост, имаме надлези, които не се използват в момента. Ние след няколко жалби, за огромно наше съжаление, имаме няколко смъртни случая на пешеходната пътека. Пробвали ли сте с добрия случай, гледам, че го правят и в Княжево, с блокиране на пътя? Безброй пъти. И не се получава. Не. Единството, което постигнахме е след сигнал на ЗА София и съответно постоянните сигнали, идващи от кметството и от районната администрация, в февруари 2023 Столична община постави прожектори и табло, което измерва скоростта. След това в септември 2023 година светофара аварира за толкова много време, че се наложи лично аз да звънна на инженер Димитър Петров, за да му кажа, че светофарната уредба не работи. Никой не може да пресече и никой не може да спре колите на околовръстното, защото това е 6 метров. Не мисля, че изобщо има място светофара. Не, няма място. Няма място, но продължава да бъде там и каквото и да отнема, искам само да подчертая, че жителите на Казичене и на Видните по всякакъв начин сме готови да обсъждаме, да съдействаме. Никой от нас не е затварял околовръстното. С каква надежда така се будите сутрин по този казус? Какво да се случи? Какво ви се иска да се случи? Ще ви кажа, будя се всеки ден с надежда. Днес е за нашите зрители, които не знаят, ден вторник. В събота със същата надежда се събудих като днес, че всичко ще е приключило, но имаше верижна катастрофа върху пешеходната пътека. 4 пъти. Която запуши околовръстното до Лозен. Защото беше в посока Ботевград. За съжаление, по този казус трябва да приключим така, както го разбирам. До днешна дата дори никой нищо не ви обещава. Нито решение, нито срокове. Не мога да бъда компетентна да кажа със сигурност, защото има, доколкото знам, има няколко варианта, които се опитва районната администрация и кметство Казичене да достигне до. Но аз не виждам, като градски активист, като човек с фундация, като журналист, не виждам абсолютно никакъв отклик от институциите. Свързано там до времето. Мога ли да взема отношение по този? Съвсем накратко. Значи, това е един частен случай там, където този светофар наистина не трябва да го има, но на републиканския път в градски условия, който е околовръстното шосе, има и други такива частни случаи, като моста на Бояна, който е подпрял. Проблема на републиканския път в градски условия е договора между Столична община и АПИ. Не могат да се разберат кой, как, какво, защо. Моста на Бояна седи все още подпрян. Май месец миналата година. Трябва да се вземат мерки и да се разберат най-накрая АПИ и Столична община кой отговаря за републиканската пътна мрежа вътре в градските условия. И не да си прехвърлят от един на друг, а заедно да решават проблеми. А те стават орел, рак и штука и това. И това са два случая за Бояна и Казичене, има още доста такива, но проблема е точно този договор между АПИ и Столична. Нека все пак да завърши с нещо, което на мен ми изглежда оптимистично. Така интересната гара в Казичене. Какво предстои там, с какво сте се захванали, защото това наистина е нещо, което безценно от това, което... точка. Да,
Това, което трябва да се случи с гарата, става въпрос за Царската гара край Казичене, или така както я наричат, Старата гара. Това, което би трябвало да се случи с нея е реставрация, защото е в доста окаяно състояние, но да кажем, че този оптимизъм е сложен на пауза за момента, защото не може да се определи собствеността на гарата и на терена. Това, което е замесено Националната пътна компания. Да. Така че там просто най-хубавото, което може да се случи за сега е НКЖИ, защото в нейно владение в момента, доколкото е моята информация последно, след не се е сменила наскоро, е, че инспекторатът, извинявам се, за опазване на културното наследство към Министерството на културата издаде заповед да бъде обезопасена, за да може да се запази в видео, който е. Да, да се стигне до реставрацията. Това се случи в февруари 2024 и се беше даден срок от 9 месеца, което е септември 2024 и се надяваме в момента да можем да накараме някоя институция да обезопаси. Да се надяваме, че това може да се свърши. Има чудесен пример, между другото, с Старата баня в Банкия, за успешен модел на реставрация, за работещо след това заведение. Така че имаме надежда. Дано да стане, защото това наистина ще е и обект с историческо значение и забележително за София. И когато се говорим за инфраструктура, искам да се обърна и към Данчо Йовчев. Още повече, че тези дни сме в приятната сянка на волейболните успехи. Искам да го питам, Данчо, за спортната инфраструктура на София. Виждаме успехите в един отборен спорт и, за съжаление, в нищо друго. Липса на инфраструктура ли е това? Липса на мотивация, липса на работа с младите? Защо? Къде бъркаме? Аз ще върна малко назад, защото виждам, че много наболява тема е паркирането и достъпа. Ние имаме национална спортна база, която се занимава с спортна гимнастика, е непосредствено близо до стадион Раковски. Паркоместата няма такива. Има направени еднопосочни улици, разградени за зона. Живущите вече са се прибрали към 5 часа или 4:30, някой по-рано, за да могат да си паркират колите. Идват подготвителни групи, които трябва да са 6 годишни деца. И майка или баща, дядо, там, който ги води. Над 200 деца няма къде да се спрати, да ги остава. В рамките на час и половина не същите, че ако има 200 деца, имат поне толкова автомобила, което е ад. Стадион Раковски, който странно изглежда, продължава да изглежда все по-зле. Няма обособено паркоместа. Най-вероятно районните кметове трябва да помислят за дали буферен паркинг, дали наземен, дали много примери. Не знаем къде с паркинг. Държа стадионите. При конструкция се прави паркинг под стадиона, двора се изгражда съоръжението. Няма такова, но така или иначе, понеже виждам, че приоритетна тема е паркоместата, безопасността, свободните зони за туристи, живущи, за бизнеса и така нататък, защото вече спорта е и част като бизнес. Сега, след като няма изградени такива, виждам, че това е нашумял въпрос не само в София, но така в големите градове, по-останало за изграждане на нови зали, които спортуват младежите. Спортните, така наречени, те не са и стадиони, не са и паркоместа, в училищата, салончетата. Голяма част са възстановени, има и проекти. Вероятно, които обаче имат извънкласни занимания в там местния. Дали инфраструктурата ще има само или специалисти? До голяма част е необходимо да има, и то е взаимно свързано. Ако имаш един добър
педагог или... Не мога да кажа, че имаме той пъти като види... по-добра волейболна инструктура от футболна, за да сравним резултатите. Имаме, защото няколко клуба в София са много силни. В провинцията не, но може би голяма част от хората, представляващи националния отбор, са така да кажа, от силни водещи клубове в София. Може би. Кажем, че бъркам, но ако имаш един кадър, който иска да развива спорт, иска да докаже себе си, че има потенциал и да можеш, той трябва да има къде да го прави. Иначе си фаща багажа. И къде виждате повече спорт? Тоест, трябва модернизация, извинявам само, трябва модернизация на спортни съществуващи заведения, най-малкото. Ще засегна Кърл, 4-ти километър, дори спортните училища, много по-добър контрол върху развитието на спорта и спортната инфраструктура, т.е. било то държавни или общински, защото има и общински държавни спортни училища, не може да изискваш от треньора да прави елитен спорт, при положение, че базата не отговаря на никакви стандарти. Ще ви дам един малък пример. Спортното училище в Пловдив е държавно, обектите са общински, оборудването е на Българска федерация гимнастика, само за спортна гимнастика. И не ли срещи, че това е някаква трестранка. Децата има на щат учители в спортното училище, залите са общински, които са вече крайно, надявам се, че ще бъдат ремонтирани съвсем скоро, но нали, нещата са прости. Ние изискваме от треньора да прави елитен спорт, съответно залата не отговаря на никакви тук очаквате и държава и общини да се свършат работа. Да, мисля, че отделно вече пак нещата към тях и всички, то е някакси верижна реакция. И поздравление нали, за големите резултати на волейбола, но то е много хъс, много желание от едни млади хора, които колкото да е колективен спорт, то е виждате, че е до някъде индивидуалност. Да покажеш себе си, дали си блокировач, дали си либеро, дали си разпределител. И още ще имаме медалист по спорта. Ние имаме, но сега вие казахте, че има затъмнение на Световната купа, която приключи миналата седмица в Унгария, трето място на прескок от Ели Пелев и второ място на Световна купа говоря при мъжете на земна гимнастика. Тоест, има светлина в тунела, предстоят олимпийски игри и квалификации първозимни, после лятни в Лос-Анджелес, така че има какво да се желае. Да си запазим и кадрите, най-малкото поне те, които разбират да ги върнем, а не да работят за по-добри условия и пари в чужбина. И само едно последно допълнение, ако разрешите, не е мястото на стрит фитнес площадки. Къде? В центъра. Къде да видите повече стрит? Между блоковите пространства се още останали парковете най-вече. Нали, в София специално, ако сложим площадка така, трябва да се молим, може би това е идеята, да сложим такава площадка непосредствено до църквата, да се молим, че някой ще остане жив. Тоест има къде да се слагат, ако се изграждат и нови такива зали, специално за такива. Силови тренировки. Сигурно. Аз искам, като завършък на нашата среща, да предложа нещо и ще помоля доцент Стойчев нали, да каже какво е неговото мнение. За мен проблемите на София могат да се разрешат, като има ново райониране на столицата. Като има кметови общински съветници, които са си от местата, където живеят. Да има тази наречена децентрализация. Тоест, вие предлагате намаляване на районите. Намаляване на районите, повишаване, даване възможност, това, което каза и той, това, което каза и кой още каза. Значи, местни общински съвети. Точно така, защото не може Общинския съвет на София да се справи. Вие го виждате колко години. Не може да разрешава и с кметовете да са само поставени лица. Някакви политици, които изобщо не се интересуват от проблемите на гражданите. Той гледа да си изкара мандата и това е неговия проблем. Не знам, вие сте били там кмет на студент. Аз съм съгласен.
Съгласен, мога да дам много примери, че мога да кажа, може би аз не говоря за всички, значи аз казах, че кметовете повечето са такива. Мога да дам десетки примери. Както и да е, не искам да говорим за политика, просто искам да питам доцент Стойчев като доцент в регионално развитие на нашия университет Климент-Охридски да каже, е ли е възможно по този, това ли е пътя, по който ние трябва да вървиме, за да може да си решим проблемите на всеки един квартал, защото проблемите за всеки един квартал са си идентични, са само за него. Не може да има толкова компетентни хора в Общинския съвет, които да могат да разрешат всички проблеми, защото не живеят там и не ги познават. Със сигурност принципа на субсидиарност трябва да се прилага. Колкото по-близо до проблема, толкова по-добра е една власт. Така че административно-териториална реформа не трябва да се случи само засягаща София. Административно-териториална реформа е необходима на Република България. Тя има сериозни проблеми с прилагането на местната власт въобще, тъй като текоха през последните 25 години два процеса. България се оттегляше от решаването на проблемите на национално ниво, създаваше администрация, която гарантира рамката, но делегираше правомощия на местната власт, без да обезпечава нейния капацитет. Тоест всички тези проблеми, които ги виждаме в София, са транспонирани в абсолютно всички големи общини на България под една или друга форма. Поради тази причина районните кметове всъщност не трябва да бъдат това, което са в момента. Дали до тях трябва да стоят втори общински съвети, които на местно решение да вземат, или могат да бъдат експертни съвети, които имат районно териториално действие, за да могат да се доближат до казуса с пешеходните пътеки, да се доближат реално до казуса с паркирането, да се доближат реално до казуса с пешеходните зони и абсолютно всички въпроси. Иначе оставаме с впечатлението, че в Столична община има някакъв супер интелект, който може, супер компютър, който да се занимава с всички супер сериозни проблеми. Очевидно е, че такъв компютър няма и проблемите не се решават, те се натрупват, в най-добрия случай се отлагат. Това създава усещането у хората за бездействие. Най-вероятно дори няма такова бездействие, но резултатите са слаби. Затова административно-териториална реформа в Република България като генерален проблем стои, заедно с реформа в местното самоуправление и фискална децентрализация. Там, където се генерират приходите, там те остават, там служат. Това е така изключително важна и деликатна тема. Знаете, че фискалната децентрализация понякога не е добро нещо. И не на 100%. Давам пример, че при фискалната криминализация, конкретно в София, ще изпаднете за едни изключително богати райони и други, които няма да могат да направят две улици. Така че това са изключително внимателно неща, които трябва да се случат, защото при фискалната реализация означава, че всеки район трябва сам да си преценява как да си събира парите и как да си дига данъци. Фискалната децентрализация се отнася до толкова, доколкото да се разрешат правомощията не само в приходната част, но и в разходната част. Така, но може да разхожда един районен кмет средства по негово усмотрение, те трябва да бъдат одобрени от един местен общински съвет. Имаше на времето такива, за тези, които помнят, така наречените районни народни съвети. Но това време, той разполага с определен бюджет и местният съвет определя как да го харчи. Знаете, че решенията за харчене на пари ги взема кмета, взема и общинския съвет. Швейцария е пример. Така че това е много дълга тема. Швейцария е пример. След като в Швейцария са успяли да се управляват с кантони, да си решават собствените проблеми и да няма проблеми, и да решават как да бъде изразходен бюджета, мисля, че България може да направи. Нищо, че те не са в Европейския съюз. Искам обаче да уточня нещо много важно. Местното самоуправление и фискалната децентрализация не може да засяга въпросът за планирането. По-голямата част от въпросите за планирането трябва да е централизирано. Децентрализирано устройствено планиране. Това, че някой е кмет или е общински съветник, въобще не означава свободия той да извършва каквото желая, а означава следване на общата планирана политика на града. Това са две различни неща, не бива да ги смесваме, хората трябва да знаят. Общинския съвет, който е на града, той трябва да обобщи всичките желания на всичките. Точно така и да направи така, че нито една община да не е за сметка на друга, да не е потърпевша и всички да се допълват и да работят напред. Много сме дискутирали тази тема, защото имахме такъв отговор,
Районните кметове, макар и пряко избрани, те реално не разполагат с някакви средства. Да, и на нас ни го казаха за район Люлин, защото ако ние сме с децентрализиран бюджет, съгласете се, при положение, че неофициално живеят 400 хиляди човека в Люлин. Дълга е темата. Да, но ни се каза, вие си имате инфраструктура, редно е да я направим в Манастирски ливади и затова бюджета на Люлин тази година е 13 милиона. Колкото е и на, примерно, квартал, който е 6 пъти по-малко от Люлин. И като хора, и като площ. Да, но за тези новите квартали там се натиска по... Не е честно, нали? Нека да оставим тази тема за новите софиянци. Надявам се с тези разговори да бъдем полезни за софиянци. Надявам се след тези разговори да се раждат и грамотни решения, с които да подсказваме как би трябвало да се развива София. И си пожелавам всеки един от нас да намери сили да направи града ни малко по-добър и малко по-спокоен. Още веднъж благодаря на всички и се надявам, че това ще е първата, но не последната ни среща. И ние Добър час. Благодаря.